Всички ние си мечтаем за перфектни отношения, но често любовта ни бяга и на нейно място идва разочарованието, дори понякога и отчаянието. Къде грешим и какво трябва да променим, за да открием подходящия партньор и да съхраним връзката си? Отговорите на тези въпроси ще получим в събота на един предстоящ семинар, който се казва "В търсене на моята връзка". А повече за него ще разберем в следващите минути от психолога Иванина Захариева и имидж консултанта Тивета Петрова. Здравейте! Здравей! Какво сте подготвили в събота за всички, на които любовта все им бяга по тъчлинията? Приготвили сме им един процес, в който всъщност вътрешно да открият какво търсят и защо им обягва любовта. Ива, твоята роля в семинара? Моята роля е да покажа къде грешат с визията си и защо привличат погрешния партньор чрез определена визия. Много често се случва това, защото все пак визията е първото впечатление, което правим, а много често при срещи и при комуникация на партньорите това е нещото, което се вижда и те взимат решението да или не. И затова много голяма част от работата е в визията. На коя визия казваме нещо се отнася до посланието, което изпращаме към потенциалния бъдещ партньор? Много са компонентите. Нямаме някоя визия, която казваме определено не. Но крайностите обикновено са доста фатални. Не стават за правилния партньор, когато сме в крайност. Това обикновено казва крещяща нужда от нещо. Иванина, къде се крият причините за провалените връзки? Ние хората, както търсим любовта, така и страшно много се страхуваме от нея. И когато влезнем във връзка и стигнем до степен на голяма близост, това разкрива някой от, осветява всички кътчета на душата ни. И оттам започва да излизат много страхове, модели, такива нездравословни модели от минали връзки, травмите ни. Това, че много често ние сами не знаем какво искаме във връзките си, обаче натоварваме партньора с очаквания, той да отгатва, прехвърляме му отговорността да ни прави щастливи. А всъщност всички отговори са само в нас. Ние сме тези, които имаме пълната отговорност да комуникираме желанията в връзката си, истината, да опознаваме чувствата си, също да ги съобщаваме на другия човек и да бъдем искрени в това, което искаме. Когато поставяме обща цел във връзката си, я движим в една посока заедно с партньора, няма как да не се получи. Вчера на гости ми бяха матчмейкърите Радослава и Румен, с които си говорихме за това кой е по-силният пол. На тях им зададох въпроса: търси ли се любовта? Питам ви и вас. Мен ми се струва, че тя трябва сама да си дойде и не се търси. Вярно ли е моето съждение? Не мисля. Както всяко нещо, което е важно в живота ни, не би трябвало да го оставаме на съдбата или каквото и да е. Трябва първо да сме наясно какво търсим, какъв партньор, каква връзка, за каква връзка сме готови наистина в този момент. Този партньор на какви наши изисквания е важно да отговаря, какви компромиси сме склонни да правим относно партньори, относно връзката ни. И съответно, когато сме готови с, да речем, този профил на човека, който търсим, къде можем да го намерим, как можем да стигнем до него, как да привлечем интереса му и така. Аз бих добавила, че ако всъщност кой реализира нашата съдба, кой я прави. Това е нашия живот, ние носим отговорност за него, нашата си съдба си я правим ние, реализираме я и си я, така се каже, това е нашия житейски път. И ако ние не се заемем с това да го обмислим и да го направим така, както на нас ни харесва, то ще се случи по някакъв друг начин, който може и да не ни хареса. И тогава обвиняваме всички останали, че нещо не се случва както трябва. Ние не го правим това нещо случайно или защото сме го учили. Една голяма част минава през опита и през това какво сме направили ние, за да срещнем определени партньори и връзките, в които ние сме влизали, съответно уроците и съответно всичко останало, което се знае. И това е много важно, защото не можеш да научиш някой човек или да му дадеш съвет, така, както се казва, на чуж гръб, защото яги са малко. Но когато даваш определени съвети, защото си минал през тях или може би те ще
са уроци за другите хора, това вече е много по-полезно. Така че грешките, които правят и ако се повтарят, да знаят, че може би има някъде отговор за тях и може да направят нещо различно, за да получат различен резултат. Иванина спомена, че е важно да очертаем какво търсим, какъв партньор, да имаме неговия профил. От друга страна да сме погледнали навътре в себе си, да знаем какво можем да дадем. Но не идва ли точно тук сблъсъка? Аз оценявам колко съм специална, прекрасна, колко неща съм постигнала в живота си, но имам нереалистични очаквания от партньора срещу мен. Такива, на които трудно някой ще отговори. Не се ли случва това в съвременния свят? Това щях да уточня и аз. В съвременния свят, да, обикновено има някакво разминаване и това е причината всъщност толкова млади, интелигентни, привлекателни хора да им е трудно да намерят своя партньор. Да, разбира се, че не трябва да занижаваме изискванията си, така че да направим компромис със себе си, но отново говоря да имаме вътрешната яснота. Какво търсиме, кои са наистина важните неща, с които не бива в никакъв случай да правим компромиси, защото те засягат основните ни ценности. Ценностите ни като хора, ценностите, които търсим партньора ни да изповядва и въобще ценностите, които имаме за връзката. Каква би трябвало да бъде тя, за да ни удовлетворява. Така че с тези неща компромиси не, всичко останало би могло. А каква е причината много често неуспехите да са от едно и също естество? Да хората да привличат един и същи тип партньори и винаги да се чувстват неудовлетворени от тези отношения? Има някаква повторяемост, като че ли? Да, за много хора това се превръща в такова пътешествие през целия живот, повторяемост на лоши партньори, т.е. не лоши, а не подходящи и съответно лоши връзки. Ами това са моделите на самосаботаж. Те са около вярванията, които имаме за себе си, около самооценката, която имаме, от моделите, които сме видяли от най-ранното си детство, какво представлява партньорските отношения, семейството, отношенията между мъж и жена, как са се отнасяли партньорите ни в предишните ни връзки към нас. И отново става въпрос за някакъв стандарт вътрешен, какво би приел, какво поведение е допустимо за теб и какво не. До каква степен се самосаботираме, що се отнася до отношенията? И страха ли е в основата на това? Ами да, мисля, че основната причина е страха. Страха да не бъдеш наранен, да не бъдеш изоставен, да не бъдеш отхвърлен. И много хора отказват въобще да опитат, когато смятат, че не могат да се справят с интимността. Самосаботажа, колкото са по-близки до сърцето ни емоционални областите, толкова е по-силен. За кого е този семинар? Предимно за дамите или господата ще научат нещо за връзките от него? Ами, то е общо човешки. Ние така или иначе всички, мъжете и жените, търсим едно и също. Еднакви неща ни правят щастливи и всъщност много голяма част от различията ни са измислени от нас. На практика сме еднакви, всички имаме нужда от любов, от интимност, но от истинска качествена интимност. И финално да поканите нашите зрители, къде е мястото на събитието, има ли още свободни места, как става записването, къде могат да намерят допълнителна информация? Допълнителна информация има на моя сайт www.ivanina.bg. Има места, заповядайте. Има и дами, и господа до този момент. Записалите са по-активни са жените, така че ще има по-голям избор за мъжете, които се осмелят да се запишат. В София, в Hill Tower, третия етаж Brain Trust зала ще се. Тайното ни желание, така да се кажем, е още на момента те да могат да контактуват помежду си и да, ако може, някой от тях да имат, така да се каже, следващи срещи. Така или иначе сме събрали на едно място търсещи хора с обща цел. Прекрасно е това. Благодаря ви, момичета, и пожелавам успех на семинара. Благодаря. Казват бърза и бавно. Не знам дали често се слушаме в това, но пък следващото видео, което взимаме назаем от мрежата, е доказателство за това колко ефективно транспортно средство можете да намерите, било то и с скоростта на това животно. Вижте.
Време е за пролетно почистване не само на душата, но и на дома, къде в къщата ни се намират негативните енергии и как можем да им противодействаме. Ще разберем в следващите минути от Маки Вайло. Здравей, добре дошъл. Здравей, много ми е приятно тук, че съм. И на мен също. Как първо, нека да започнем до усещането на негативното. Как трябва да го усетим, за да знаем, че нещо около нас не е наред и трябва да работим в тази насока? Всеки човек има усещания, трябва да разчита на тях. Дълбоките човешки чувства, когато не ти е комфортно. Прибираш се вкъщи и започва ти става некомфортно, тежи ти, изнервен си, мебелите са ти много и всичко ти е много, но нещо ти пречи, нещо ти тежи. Всеки човек има такива осезания и може да разчита на тях. И вече когато установи, че това се повтаря във времето по-дълго така, вече трябва да обърнем внимание. А къде са местата в дома, където се концентрира негативната енергия? Има ли такива кътчета? Има кътчета по ъглите. Както паяжините и паяците обичат ъглите да си правят паяжинки, така и негативната енергия най-вече се събира по ъглите. Като аз така в моята работа съм забелязал, че най-често левия ъгъл, при влизането в дадена стая, левия ъгъл, който се пада до вратата, е най-така комуникативен за събиране на такива отрицателни. До рамката на вратата или в края на самата стая? В края на самата стая. Влизате от вратата и левия ъгъл, който ви се пада, където е ъгъла, там най-много се събират такива негативни вълни. Защо точно там? Каква е причината? Това е проследено от геопатогениката, зависи вече от жилищата, зависи от моментите, но по принцип в левите ъгли има една такава закономерност, че сърцето ни е отляво. Лявата ръка ни е по-различна от дясната, пишеме с дясната. Лявия ъгъл по принцип в домовете събира най-много такива енергии, защото когато влиза един вид негативен момент, дали човек ще се го внесъл сам, дали е внесен от друго място, защото ние излизаме навънка, работиме, срещаме се с хора, не всички са доброжелателни, прибираме се вкъщи и искаме да си почиваме. Обаче, когато си почиваме, какво се получава? Лягаме, заспиваме, докато нашата енергия аура почива, това, което е натрупано негативното, започва да се излъчва. И то се трупа под дома. Тоест, не е фактически важно някой да ти е направил, както казваме, някаква магия в дома. Човек може да си го внесъл това с времето или чрез идване на гости, които са били завистливи. Знаете, че при нас българите завистта е нещо много голямо. Народопсихология, да. И да те поканим в новия дом, как хубаво си го направил, и после ви казах, пак успя, аз не мога. И това се излъчва. И се трупа. Затова домовете трябва да бъдат почиствани. Почиствани единствено с парцала и прахосмокачката или и по друг начин? И по друг начин. Кажи Искам да ви кажа, Криси, че още в древността, аз поне се занимавам с български шаманизъм, в древността от времето на хан Кубрат, имало така български шамани, които когато сме искали да направим някъде стан, да стануват тогава нашите прадеди, тези шамани са обикаляли мястото и са го изследвали с осезанията си от дарбата, която имат от Бога, дали тази земя е пригодна да се спи там, дали е пригодна да се правят техните шатри. Така че това е много прецизно. То трябва по принцип много добре да знаем, че това влияе. Много влияе, защото все повече обикалям по домове, които така хората са ги направили с любов, живи здрави да са изкарали са пари, купили са ги. Обаче не са направили сметка върху каква земя е построен този дом. Неотдавна бях така в Дъргалевци, един чудесен палат, направили с много любов, с много пари да са живи здрави хората, обаче започват от 2 месеца и половина каране с жената, заболявания, някакви такива щуроти, чупат се коли, гърмат мебели, гърмат електроуреди. И какво се оказва, че викаме там собственика на дома, аз преминавам и се усещам, че понеже аз получавам информация за това, което става, оказва се, че този дом е построен върху място, което преди повече от 1300 и 400 години е било като някакъв си погребален там момент или някакъв си гроб. И тази енергия е отвратителна. И казвам, човек, този дом ти е прекрасен, но тази геопатогенна зона трябва да се ликвидира. По какъв начин? Как? Правят се специални ритуали, които по принцип ликвидират тази геопатогенна зона, за да може тя от тук нататък да не влияе. Но ако тя е геопатогенна във времето, останала така, както казваме, при повече от 1300 години, тогава трябва да се прави всяка година. Всяка година човек трябва специалист да отиде там, да анулира това ниво, да се сложат едни специални защити, които аз слагам и енергията се оправя. А кои са защитите, които сами можем да поставим в дома си? Какво можем да направим, за да го защитим и изчистим пролетно в преносен смисъл? Най-любимото нещо, което аз не че съм пристрастен, но знаете, като сте гледали филми или сте чели така приказки за вещици с черни котки, да ви обясня, черната котка не е случайно като интериор. Котката почиства много добре енергийно от дома.
и помещенията. Защото котката абсорбира негативната енергия и я превръща в позитивна. Тя се храни с лошото. Тя се храни с нашите болести. Тя котката не случайно е свещено животно, както в Египет, така и пророка Мухамед, между другото, е бил спасен от котка, защото е щял да бъде ухапан от змия. И там казва, че който пие от паничката на котка е благословен. Тоест, хубаво е, ако искаме да си имаме котка в дома. Но това не е задължително. Те, които не понасят котки, може да има фигура на котка. Сега се сещам. Няма да стане фигура на Няма котка. ли да Трябва да е жива. Трябва да е жива. Трябва да е жива. Другото, което може да направим е захарта като кристален елемент. Тя много добре абсорбира негативната енергия. Тя е носител на информация. Значи, още Леля Ванга, светла и памет, не случайно гледаше на захар, защото захарта, която е била при човека, носи информация, тя като докосне получава информация от нея. Така и захарта може да записва отрицателните негативни полета, които са в дома. Какво трябва да направим? Нормални пакетчета захар или просто едни панички с захарчета, в тях слагаме по аглите в помещението. Във всяко едно помещение по 4 ъгъла. Като в банята и туалетта средите помещения слагаме по едно, ако е възможно ъгъла вляво от вратата, ако не някой друг. Остават се 3 денонощния тези захарчета да престоят, защото имаме цикъл 3 денонощия, сменя се слънцето-луната, което в магиката по принцип е важно. Знаете, че винаги имаме една система 3, имаме Отец, Син, Светия Дух, имаме 3 неща, 3 нива изобщо. Затова се използва тази система 3. След като престоят тези захарчета, те се води, че са абсорбирали негативната енергия от дома. Какво правиме? Взимаме ги, сипваме ги и най-близкото място в дома, където имаме течаща вода, това е естествено тоалетната. Няма да търсиме реки, ручи и така нататък. И сипаме захарта, пускаме водата, това е с цел всичко лошо, което е събрано там да се махне. Има други методи. Аз много харесвам цветята. Цветята по принцип са много хубави приятели на хората. Защото ние в домовете си не можем да гледаме дървета. Ако може, ще да е прекрасно, но не можем. Затова забравял съм, че в домове, които цветята не виреят, не само стопанката не се грижи за тях, но има нещо с енергията там. И това вече води до мисълта какво да направим. Обръщайте си внимание на цветята. Ако се грижите за тях, добре. Но те не растат, това е пълен знак, че нещо не е наред в дома. И пак казвам, не е обязателно някой ви направил магия, защото искам да кажа сега, много хора не вярват, след малко ще влезат такива представители на изкуството. Магията съществува. Магията не е илюзионно изкуство. Значи, от древността до ден днешен такива неща са се правили и се правят. За съжаление, в България се правят много. Много хора така дават не малко пари да си правят лошо един на друг, като не знаят, че всичко това се вижда отгоре. Аз занимавам да ги махам тези историки. Но не е задължително да сте направили магия в дома. Пак казвам, че ние хората сами може да си го внесем това. Кажи ми още за цветята. Чувала съм, че орхидеите абсорбират негативната енергия. Има ли тип цветя, които е добре да имаме в дома си, така че да... Български цветя. Български цветя. Значи ние сме на територията на България. Орхидеите не са малко така на нашите трептени. Български цветя. Ако искате, каквито искате там, каквито виреят тук, защото те са пригодени на нашия климат. Няма цвете, което да е реактивно толкова на енергията. По-изнежените цветя по принцип по-реагират. Орхидеите са малко изнежени цветя. Аз така апелирам да си нормални цветя, може да си гледате всякакви. И какво правим? Когато забележим, че цветята не са ни наред в дома, или си правим някакъв ритуал за прочистване от някои от тези, които казах, или просто се обаждаме на специалист. И тук вече идва думата, като казваме специалист, да кажа, че сега в крайна сметка, дал Богу, в тази България има хора, които се занимават с тези неща. Там мак, не знам коя, мак, еди, какво си. Хората, какво искам да кажа, хората са малко обезверени. Защо? Значи преди около 15 години, аз и първата ми съпруга, направихме първите предавания в България, които се правят с тази тематика. Окей, от тогава нататък се измина време, извървя се. Обаче какво се получава? Навъдиха се едни магове, магиосници. Едната четела по думите на Ванга, другата била. Това са простотии. Аз знам, че в България има хора, които помагат. И тези хора са доста добри. Но молбата ми е към тези останалите, които са самозванци. Нека да знаят, че отгоре всичко се вижда. От Бог всичко се вижда. И когато те лъжат и приначават. Преди една седмица и малко дойде при мен една жена, пътувала от Варна, защото какво? Била и казала, не искам да казвам коя, казала, че има 4 магии, за да ги разви, трябва да даде по 300 лева на магия. И тя жената ви казва, има го това и непрекъснато се говори. Аз не мога да разбера защо хората се предоверяват. Финално обаче искам да те попитам, за съжаление и след последния серия от атентати, всъщност не един в Брюксел преди 2 дни, страха завладява. Ето и днес в столицата. Някак си като че ли има едно такова нервно напрежение. Кажи ми, имаш ли информация, има ли опасност в България да се случи нещо подобно?
поради големите така обаждания, които сутринта ми заваляха от мои клиенти и други, аз към 9 и нещо постнах във Фейсбука си. Моето мнение е, че на територията на София, на територията на България няма да има такива актове. Категорично го казвам. Така че, моля хората, нашите сънародници да са спокойни, защото не само, че го казвам аз, всеки един, който има промисъл и чете от онзи космически интернет, както се казва отгоре, може да го усети. Да не си нямаме масова психоза, да не се притесняваме. Разберете, България е пазена от един енергиен чадър. Това са го казвали Дънов, това са го казвали Леля Ванга, казвали са го много. Ние сме предпазени от тези неща. Освен това, тези терористи нямат интерес тук при нас. Да не забравяме, че... Имаха в Бургас на летището в Сарафово, очевидно. Това беше съвсем друго тенденциозно направено. Но скорошни, по принцип, проблеми не очаквам, както и въобще. На територията на България съм категоричен, че няма да има такива актове. Ще има някакви сигнали, които естествено искам да помоля гражданите да съдействат на службите. Защото при нас българите проблема е, че като имаме някаква акция, хората, които са в службите, го правят за наше добро. И започваме веднага. Тук стояхме 20 минути прави. Там хората, те го правят за ваше добро това. Успокойте се, за вашата сигурност. Така че къде ще бъдат спокойни. Това е най-важното. Много ти благодаря за това, че беше при мен. Благодаря. От една магия към друга, следва рубриката ни лица и в следващите минути ви срещам с царете на магията. Кои са те? Вижте от следващото видео, а след това започваме и разговора. Дани Белев и мистер Джим са днешните ми гости в рубриката ни лица или пък царете на магията. Здравейте и добре дошли. Здравей, благодарим за поканата. 8 април, НДК. Точно така. Нещо уникално предстои. Разкажете ми. Нещо уникално наистина предстои. Това е, може би, за пръв път, не може би, със сигурност за пръв път се прави такова шоу в България. За пръв път магиосници от 6 държави ще бъдат на една сцена. Сцената е зал 1 на НДК. И също така ще имат доста българи там, които ще направят много интересни неща. В предното гостуване бяхте пуснали едно клипче на нашия колега от Бургас Зайн, който ще направи нещо. Спомняш ли си, казах ти предния път, че ще махне главата на асистентката си. Ама сега ще издадем още една тайна, която за пръв път в световната история се прави. Самият илюзионист ще покани 7-8 души от публиката, които да го заобградят от всички страни и след това ще хипнотизира жена от публиката, която ще левитира във въздуха. И той ще бъде заобграден на сцената от да хора от публиката. Да, за да няма там нещо. Да не са някакви поставени лица сега. Ако искаш, елай, ти ще те сложим. Искам да съм в кръга. Ти ще си направил тая, дето ще литне. Не, моля ти се. Не искам да левитирам. Много добре. Ми е така да съм здраво стъпила, седнала, така. Какво ще покажете вие двамата? С какво ще изненадате публиката? И съвместно ли ще бъде вашето представление? Разбира се, както винаги. Ще представим един от нашите най-популярни номера, които правим. Това е появяване на жени от нищото. Как така от нищото? Ето така. По магичен начин ще се появят... Штракате с пръсти и изведнъж... 7 мацки от въздуха, така да го наречем. Нещо много интересно, което също за първи път ще види широката публика. Това е човекът, който виждаме в момента на екраните, Шома. Един великолепен магиосник, който е световен шампион. Световен шампион 2009 година. Какво прави? Аз не мога да видя много от записа. Какво държи в ръцете си? В ръцете си държи въженца в момента, мисля, но интересното при него е, че той много умело съчетава музиката с магията.
Всичките му номера са направени на едни звукови акценти, на музиката е специално композирана за него. Едно уникално съчетание на на двете изкуства, нали, музиката и визуалното изкуство. Наша голяма гордост ще присъства тук президентът на IBM. Това е International Brotherhood of Magicians, най-голямата световна организация Братство на братство на магиосниците. Точно така. Президентът на тази организация, Джо М. Търнър, пристига директно от Атланта, Америка, да бъде наш гост. Вие членове ли сте на тази организация? Разбира се, от миналата Ще ви следи година. изкъсо, значи. От миналата година, да, сме членове на IBM, което е за нас един голям успех и признание за българската магия, че се развиваме в правилната посока. Наши други приятели от Англия, Бли Алекс, един невероятен магиосник и цар на Quick Change, както го наричаме ние фокусниците. Това е магията на бързото преобличане. Страхотен майстор на този жанр. Нашия близък приятел от Румъния, Вердини, нашият приятел от Сърбия, Боби Неш. Интересното е, че всички тези хора представят магията, представят различни жанрове на магията, което ще рече, че в спектакъла на 8 април в зала на НДК хората ще видят пълното жанрово разнообразие на магичното изкуство. И така се надявам да се получи наистина един празник за широката публика. Видях преди малко в ръцете ти ни 2 лева, които обаче си ги прибра. Ти това ще видиш, много това, ясно. аз като видя пари, просто нищо лева, друго. Въобще не ви слушам какво ми говорите. Прав е колегата, само да допълня нещо, което пропусна той, е, че на сцената на зала 1 на НДК ще видите, освен Царете на магията, най-мащабното шоу, и нещо друго. Ще има няколко изненади, които са от други жанрове, визуални, вариететно-циркови жанрове, които ще внесат малко цвят в спектакъл. Не, че той ще е безцветен. Напротив. Сигурно с толкова много международно присъствие и вас. Но ще имаме огнено шоу от нашия приятел Виктор Николов. Какво ще се случва с това огнено шоу? Някой ще мина през това е човек, който манипулира огъня, който работи с огън, върти, скача, шапката му става огнена. Безобщо голяма работа, наистина много красиво. Ще имаме също така и нещо ново, което е така тепърва навлиза в световен мащаб, и това е лазерно шоу. Но под лазерно шоу нямаме предвид бим шоу, което само някакви лазери правят там разни картинки, ами човек, който манипулира лазер. И това е... И то не е с такова, как се казва, фенерче. Не с лазерно фенерче, ми става въпрос за големи лазери. Наистина изключително визуално красив номер. И също така ще имаме и въздушна акробатика от една заслужила циркова артистка, наша приятелка Еми Велкова, която наскоро се върна от така 5-годишен гастрол по чужбина, по едни от най-големите европейски циркове, и други изненади. Ама да не казваме все пак всичко, за да може хората да си купят билети и да дойдат на 8 април в зала 1. Мисля, че запалихте интереса, така или иначе. Ами ще го запалим. За да го запалим още повече, ти сега видя 2 лева, то вече няма да е ти си ги интерес. държеше в ръката. Добре, аз съм наблюдателна, трябва да знам какво се случва около мен. Аз ги държах, защото по принцип колегата е от Габрово и съм свикнал като ходя някъде да си имам по 2 лева в мене. Никога ли не си плаща сметката? Не, плаща си я. Плащам си я, от неговия джоб. От моя джоб. То така най-добре. Това са 2 лева, те са много специални. Днес идваме от Габрово, ходихме, бяхме там да репетираме и да правим сценографията. И представяте ли си на улицата, на центъра на Габрово, аз намирам 2 лева. На центъра, не накъде да е, на Габрово. Не можеш да си го представиш, нали? И това са магически 2 лева, защото то да изнесеш нещо от Габрово, то вече придобива много сериозна стойност. Не знам дали се... Вижда се, ето идеално. Това са 2 магически лева, които, както казах вече, намерих днес в Габрово. Но какво прави тези 2 лева магически? Прави ги това, че като ги сгънем няколко пъти и разгънем ето така. Не. Аз видях как станаха на 20 лева. Верно са 20, бе. Аз ти казах, че са магически. И това са истински 20 лева. Мога да ти ги дам, ако искаш. За участието ли плаща? Ние каним хората безплатно, ама ако искаш да ти плащаш. Айде, добре тогава. Колега, заработихме. Чудесно. Ще има за по кафенце, може да си тръгваме след малко. Благодаря. Нещо, което искаме също да кажем и да се знае, че... Дай в един глас. 3,
4. Магията не е само за деца. Нали това? Да, точно Точно така. Има едно така широко насъдено мнение в хората, че видите ли, магиосника като прави някакви фокуси, те са само за деца. Много често, Или за когато такива кажем... непораснали като мен, ама аз всеки път, когато дойдат хора като вас тук в студиото и се връщам в детските си години и гледам с широко отворени очи. Да, точно това е момента, в който се бърка, че всъщност магията прави хората отново да са весели и вярващи на чудесата като деца, а не е предназначена само за деца. Защото има много неща, които дори не биха били разбрани от детската аудитория. Така че това е едно сериозно изкуство, на което сами ще се убедите, в което сами ще се убедите на 8 април в зала 1 на НДК. Царете на магията. Най-доброто шоу. Точно така. Надявам се и бих казал, че повечето от магията е насочена за възрастните хора и ще има доста така атрактивни личности там. Забравяхме да споделим. Да. Царете на магията имат нужда от своята царица, затова ще имаме една царица на красотата там. Това е Мис България Вселена за 2015 година, Радост Тодорова, която ще бъде участник също в шоуто. Прекрасно, ама нали няма да я направите, няма да я накарате да изчезне, че красотата не трябва да изчезва от света. Ще направим да се появи. И тя ще бъде една от, така бих казал, черешката на тортата. И се надявам пак, както казах, да се получи едно много хубаво събитие. Знаете ли какъв фокус сега ми дойде, че трябва да го измислите? Като ми каза Радост Тодорова, всъщност нашата представителка на конкурса Мис Свят, който стана супер скандален тази година. И според мен трябва да има изчезваща корона или нещо е такова, така че помислете в тази насока, имате още време. Помислим, да. Те не са ни идвали и други идейки за Радост Тодорова, ама тя много готина и ще го спестиме. Не нейната корона, не нейната. Шегуваме се, разбира се. Сега докато говореше, се сетих за нещо важно и го забравих. Ето, това е магия. Ето, това е Даваме магия. ти време за размисъл, понеже Дани с теб се виждаме за първи път. Кажи ми от кога се запали по магията и как тръгна пътят? Аз съм трето поколение артист, въпреки че моите родители не се занимават с магия, те бяха танцори, но преди години, както знаеш, във всяка една вариететна програма имаше балет, имаше фокусник, певец и винаги покрай тях, покрай техните колеги имаше някой фокусник, който ми показваше фокус или два и аз така се запалих. Между другото, те ми подариха за 11-я ми рожден ден един комплект Тайните на Чичо Астор. Тогава се продаваше по книжарниците. Поздрави го, Чичо Астор! Да, поздрави за Чичо Астор. Така се запалих, оттам тръгна всичко и може би когато бях 16 или 17 годишен, аз вече знаех, че това е моето призвание и в училище всички са ученици, трябваше да изтърпяват пробите ми да ги излъжа в началото, нали, колкото и тегаво да беше това, но така се започна и първите ми представления бяха на 16 годишна възраст, от тогава вече 20 години се занимавам само с това. Няма ли да ме изненадаш и ти с нещо? Да те изненадам с Айде, нещо. Окей, искаш ли да ти кажа една тайна? Когато един човек като теб общува малко по-дълго време с фокусници като нас, той също придобива магически способности и сега ще се опитаме да го докажем. Аз имам такива. Всички имаме. И силно се надявам сега да го докажем, както казах. Трябва да си избере една карта. Така, няма да си избираш. Няма ще си избереш карта всъщност, но ще го направим по малко по-интересен начин. Ето тук има една синя карта, колега я отдели и сложи в джобчето. Така. Гледам я. Сега. Не знам дали ще се вижда от камерите. Виждаме ли някакъв по-близък план? Може да им. Чудесно. Ето, виждаме цялото тесте. Нали така? Събираме картите и ще те помоля сега да си избереш една карта. Да я посочиш, само да я посочиш. Хайде да... Ето тази. Ето тази. Сигурно си можеш да си смениш мнението, ако искаш. Тази карта. Тази карта. Окей. Сега... Я да видим. Ето това е картата, която ти си избра. Да. Окей. Сега. Тройка купа. Тройка купа. Сега можем да я сложим където искаш в тестето. Кажи ми стоп някъде. По-натам искам. Към края. Айде, стоп. Тук. Да. Тоест, ето е тук и я прибираме. Окей? Добре ли е така? Да. Добре, сега твоята карта е там някъде. Нарочно така си държа ръцете, защото повечето хора си мислят, че стават тук някакви шменти капели, когато събираме картите. Ето тук. Сега набързо ще ги размеся само.
Еро. Ами, Почти. нещо такова, почти. Така, сега. Най-отдолу ли? Я да видим дали е най-отдолу. Не е най-отдолу. Сега, от теб искам да си намислиш едно число между 1 и 52, нали имаме 52 карти в тестето, но все пак да не чакам края, че броим доста. Добре. Трябва да ти го кажа ли? Да, трябва да го кажеш. 5. Да. 5. 5. Може да си смееш. Не искам да си 5. сменя. Сега ще помоля, така съвсем бавничко, да отброиш 5 карти настрани. И ги слагаме така. Една. Да, една, две, три, 4, Момент. 5. Така. Това е Така, твоето. сега, това е петата карта. Тук сега можеш да кажеш нея ли искаш или следващата. Отделихме 5 карти и следващата или точно петата карта? Следващата. Следващата карта Да. искаш. Аз съм много промелива. Добре. Я да видим. Помниш ли коя беше? Коя беше твоята карта? Тройка купа. Добре, може да видим петата карта. А знаеш ли кое е най-интересното? Спомняш ли си тази карта в началото? И така, дами и господа, моментът на истината Ма аз не я погледнах преди това. е да си. Да, не е знаеш, честно. член 6 е да си, член 9 е ако не си да си. Ако си да не си. Да. Добре, много Но готино. това са неща, които това, което показва, между другото, Дани е един от много популярните и сложни, но в магическите среди номери се нарича Any Card at Any Number. Сиреч, всяка една карта може да се появи във всяка една позиция, число. която, нали, ти кажеш, уж. Но... Защото 9 ти преди Кикънчев ми издаде номера. Сега и аз на тебе. Шегуваме се, разбира се, но това, което се сетих се, какво щях да казвам, да искаме да припомним на уважаемите зрители, че ако искат да посетят нашето шоу, момента да си купят билети е сега, защото билетите, най-добрите билети вече са продадени. Да. Така че секторите, на които хубавите са места. централно и близо до сцената, така лавинообразно свършат местата там. И така, че ако не искате да гледате от балконите, тик-так. Още време има до 8 април. Април. Да, 8 март април. мина. Имате ли си любими номера? Има ли го това нещо? Или Разбира общо се, взето да. във всеки един намирате чара, придавате му, вдъхвате му живот и той се превръща във ваш номер? Да, всеки фокусник си има своя любим номер и както ти казваш, харесва си определено изпълнение, прикарва си го през неговата призма. Това е както с певците, знаеш, всеки си има някаква любима песен, която си прави свой собствен аранжимент и я представя по някакъв по-различен Картите ли начин. са твой специалитет и любимо средство? Далеч карти не са моя специалитет. Моят специалитет са големите илюзии. И такива напоследък и опасните каскади почнаха да ми стават така тръпка. Преди 2 години направихме предизвикателство на смъртта на Хари Ходини, коронния номер, който той е така, с един кран са го дигали на много метри във въздуха и се освобождава от усмирителна риза. Това го повторихме преди 2 години в Габрово. И така, моят специалитет, както казах, са големите мащабни илюзии, в където изчезват жени, появяват се, разрязват се на 2 на 3 и така. Важното е, че Нещо друго да допълня. Дани наистина е много... Ние затова сме в много добри отношения и си се допълваме, защото той мисли като илюзионист, буквално, вижда ги нещата мащабно. Аз пък гледам малко повече в по-мъничките детайли и така, и затова се допълваме, но искам да издам нещо за 8 април. Дани е подготвил един номер, който е на българска тематика, фолклорна българска тематика, нали, за да не забравяме откъде сме тръгнали, да си не гледаме галошките, дето висят на стената. Нашия фолклор е изключително красив. И като музика, и като танци, и изобщо като фолклор. Така че ще има един и покрай него се зароди още един, така че вече ще има 2 номера, които ще са на изключително българска, автентична българска тематика. За мен това е прекрасно. Предполагам, че и хората ще го оценят, защото все пак сме си българи. И така. От кога се познавате? Виждам, че има хармония между вас. Ами още не сме се омръзнали от 2 месеца. Затова... Сериозно? Шегуваме се. Ами колко 2001 май беше в Смолен. В Смолен... Илюзията ви са. Преди 15 години се в запознахме. Смолен имаше един фестивал на магичното изкуство, тогава организиран от Дан Кристо.
Едно много приятно изживяване, бяха там 3 дни. Там се запознахме, той беше един бледен нинуша тогава, защото е по-мъничък от мен малко. Кажи си, дядо. Там се запознахме, след това дълги години не се бяхме виждали, защото аз тръгнах да работя по чужбина, той работи по чужбина също. И в един популярен формат 2010 година ни събра в едно участие. И там буквално в коридорите на телевизията се срещнахме отново и как си, какво става, къде? Айде да направим царете на магията. Ама не, това е много хубава история, защото по принцип на такива формати, в които имаш да бориш, да се състезаваш с други артисти и таланти, когато видиш някой специфично в твоя жанр и е такова, пряка конкуренция. А тогава между нас двамата нещо друго съвсем се случи. Какво става, братля? Видяхме го и тук в студиото. Ще го видят и нашите зрители, всички, които искат, разбира се, в НДК. Благодаря ви много и успех, момчета. Благодарим ти. Очакваме ти и теб на 8 април зала 1 на НДК. Благодаря. Това е финала на днешното издание на предаването. Завършим с един много хубав цитат от Едит Пиаф, който гласи: щастието не бива да се предизвиква, човек трябва да го крие за себе си. То е чупливо, всеки може да го струши. Така че пазете щастието за себе си. Останете с програмата на Канал 3. Желая ви хубав вечер. До утре, точно в 4 часа и 5 минути.